А сега ще ви покажа какво представлява листовката отблизо. Ето тук да приближим. Виждате, на тая листовка пише да се поход на справедливостта, но горе, забележете, юмрука. Стилизиран юмрук е нарисуван. Това е знака, графичният знак. Ето го и тук, сега ще го кажа, на друга листовка с същия призив за събиране на 10 ноември на протест, същия юмрук. Свит юмрук, стилизиран графичен знак. Ще кажеш, да, юмрук, добре, юмрук означава протест, виждаме се в юмрук и удряме. Сега, това, че някои от студентите го да разбират буквално, като има юмрук на листовката, да удряме с юмруци репортери, това вече е първично мислене. Но аз искам друго да ви покажа. Искам да ви покажа същия този юмрук, къде още се среща и кой ли е автора на този графичен знак. Ето сега ще ви покажа снимки, една след друга, в близък план, в който ще видите същия графичен знак в различни държави, различни години от последния период. Последните 5, 6, 7, 8 години, където отново така по същия начин млади хора са изкарвани на улицата, за да изразяват някакъв протест. Кой знае защо, знака им е обаче един и същ. Ето сега ще видим тези снимки. Това е Грузия. 2003 година. Така, виждате същия юмрук и надпис отдолу на грузински език, нали така? Същия юмрук, същия графичен знак. Следващата снимка. Сърбия. Сърбия 2000-та година, ако не лъжа тук зрението. 2000-та година същия юмрук, виждате ли, същия графичен знак, изпълнен като изпълнение на художника по същия начин. 2000-та година в Сърбия имаше пак такива събития, с които сваляха властта и отново студенти, млади хора бяха представени като бунтуващата се съвест на народа. Следващата снимка да видим, къде още юмрука шества. Арабския свят. Виждате арабка с типична носия, Египет и пак същия юмрук. Какво става тук? Кой е сценариста? Следващата снимка да видим. Това е Русия, 2007 година. Отново някакви протести, които са естествено срещу лошата власт, а властта в Русия е лоша, защото не се харесва на някои чучовци в Вашингтон. Но кой знае защо знака на протестиращите отново е същия свит юмрук, изпълнен по същия начин, нарисуван по същия начин. Щампа. Следващата снимка имаме ли? Така, това е Молдова. Отново млади хора, които пак са изкарани на улицата. Те протестират срещу лошата власт, която не реформира достатъчно бързо. Примерно не приема решение да продава земята на чужденци, да приватизира. И отново знака на протеста е юмрук. Графика, свит юмрук, нарисуван по същия начин. Имаме ли още снимки от света на подобни събития? Това бяха няколко снимки, които ви показвам. И в които, уважаеми българи, виждаме един и същи юмрук, един и същи художник, един и същи щаб, един и същи мозъчен щаб, който изготвя знака на тези протести. Виждате колко различни държави. Грузия, къде е Египет, Молдова, Русия, България, Сърбия. Обаче все държави, които не са в този западния свят с висок стандарт, ами са държави, в които трябва да ври и да кипи, защото те все още не са колонизирани до край. И естествено, оръжието на колонизацията е такива протести, които трябва да се инспирират, финансират. Финансират ги Соросовите групировки, организации, фондации. Така и в България. Соросоидите стоят в дъното на тези уж протести на него, пак, който да се върже на соросоидите, на новите Жак Сегела и подобни сценаристи, които с едно мруче нарисувано искат да минат всичките нежни революции още един път. Защото нещо не им е точно, не им е изгодно, не им е както трябва. Грузия, например, искаха връщането на Шеваршидзе, един национален предател, който беше довел страната до колонизация по същия начин, както в България. Костовци и подобни, желевци.
тъй като той беше свален от власт, Запада, Америка, американските служби веднага организираха подобни шествия и протести с този юмрук. Молдова, Русия също, каза и вече Египет, арабската пролет. О, каква беше арабската пролет? Инспирирана от американски служби и качи на власт мюсюлмански братя, една терористична организация на фундаменталисти, на ислямисти, които искат джихад срещу всички неверници. Това беше тая пролет, всъщност, наречена така с поетичното име арабска пролет. Всъщност, това беше дълбока зима, която потопи Египет в кървави сблъсъци и там още нещата не могат да се оправят. Там продължават убийства, сблъсъци, отвличания и така нататък. Всичко това обаче под знака на същия юмрук. Този юмрук нарисуван по един и същи начин. Тоест, ние имаме един сценарист. Той сценарист е в американското посолство на всяка от тези държави, където въпросният юмрук се появява, както и сега в България, на подобни листовки, фанелки, плакати и така нататък. Това е сценария с този юмрук да бъдат докарани тези държави, след които и България, до пълно подчинение и колониализъм. И всичко това да минава като желанието на младите хора, които са борели за своето поколение.